Дами и господа, Гарфилд и приятели! We're ready to party! We're ready. I hope you bring lots of spaghetti. Come on in, come to the place where fun never ends. Come on in, it's fun to party with Garfield and friends. Dancing, Fiesta! romancing, Fiesta! samba, La Bamba! Ay, caramba! Disguises! Surprises! And pies of all sizes! Come on in, come to the place where fun never ends. Come on in, it's time to party with Garfield and friends. Come on in, it's time to party with Garfield and friends. Гарфилд и приятели! Just think of Мислете за мен като за мутирала котка нинджа тинейджър. Легендата за кактус Юпитер. Толкова съм гладен, че мога да изям седлото си. Това място е добро да поспрем и да похапнем. Арбанкъл? Мислиш ли? Ти си специалистът кактус, Джейк. never Никога не говори с непознати с ръце пълни с кренвирши. Това е законът на Запада. Какво си направил, Гарфилд? Той изяде всичко с изключение на тези изсъхнали бабени зърна. Да си запалим огън и ще приготвя набързо известното мексиканско чили за обяд. Не мексиканско чили. Люти чушки, изпечени от едната страна, събарят всеки го. Възхищавам се на духа ти, Джони. Но доброволно да поемеш клуба на квартала по математика и науки на мен ми изглежда като голямо предизвикателство. Бяха в обсерваторията и в изследователската лаборатория. Реших, че ще им хареса да сменим мястото. До тук единственото им забавление е изчисляването на това как да изпратят свръхтовар в орбита. Каубоите са вече в миналото. Анахронизъм. Днес децата искат да бъдат астронавти, господин Арбъкъл. Астронавти? Напълнете леглото ми с гърмящи змии, ако това не е най-страшното. Местните индианци нарекли мястото каньонът на чудесата, защото понякога, когато си палят огън, те имат видения за бъдещето. I'd rather Предпочитам да имам видения за обяд. Тук е контролната колона, космическа колония Омега Епсилон и моли спешно за допълнителен персонал. Искате ли да ви изпратим още учени Омега Епсилон? Не за мен контрол, стигат ни толкова учени. Повечето от тях са безполезни тук. Трябват ни специалисти. Промених оборотите на ионния маршрутизатор и пренастроих главните реактори и можем да стигнем до Ева много бързо. Комитет по посрещането. Те изглеждат много разстроени. Радваме се да ви видим, както с Юпитер. Нашите космически стада бяха откраднати тази сутрин от извънземни. Тогава аз и моите приятели по-добре да претърсим наоколо за следи от тези мръсни престъпници в галактиката. По-добре да грабна нещо животоспасяващо за ядене. Нищо не бие лазанята, но по някаква причина от земния контрол винаги забравят пармезана. Колонистите казаха, че извънземни са отвлекли стадата. Но в нашия компютър няма записани очевидци на това какво се е случило. Просто се казва, че са изчезнали. Предполагам, че е мое задължение да проверя качеството на храната на това хубаво съоръжение. Спагети с кюфтета винаги е първокласна вечеря. Относно качеството на услугата обаче има какво да се желае. Омнипосочната дигитална локаторна система се е позиционирала върху нещо. Маневрата до повърхността е извършена. Готови за приземяване? Силата на магнитното поле е намаляла.
Не ми хареса звука на допира. Поне стадата са живи и здрави. Приземили сме се в нещо лепкаво. Това са подвижни пясъци с лошо отношение. Само група глупави колонисти с добри намерения и никакъв практически опит биха летели до тук само за да се приземят в тинята. Хванете ги, клонинги! Ръцете горе! И не опитвайте нищо! Това е тенекияният човек. Паднахме заради техните лазери с елементарни частици. Намерили сме добро приложение на уреда за молекулярно разпадане. С него крадем стада от космическата колония. Ужас, залепнах. Тук важи единствено закона за най-бързите. Нашата космическа котка ни покрива. Докато престъпниците са долу, ще вземем демолекуляризатора. И ще ги изиграем. That's what I... Това наричам телевизионна защита. What happened? Какво стана? Бих казал, че легендата за каньона на чудесата се случи наистина с нас. Това е много радикална теория, както с Джейк. Очевидно, работата по бъдещето изследване на планетите и колонизирането им ще създаде истории, подобни на тези за Стария Запад. С прости думи, това е безграничният дух. Има нещо общо между астронавтите и каубоите. Ето ти мексиканското чили. Извинете ме. Boy, that... Боже, това е люто. 3, 2, 1. Запалих. Издигнах се. Виждам кулата. Изглеждам добре. Гарфилд, върни се! Чуваш ли ме? Вашата котка ще пресече ионосферата, господин Арбъкъл. Това е обяснението. Мексиканското чили е най-старото ракетно гориво. Готови за кацане и за втора доза. Гарфилд. It's another... Това е още една сутрин, боли ме всичко. I'd say Бих казал, че клепачите ми са около 20 килограма. Всеки. Гарфилд, време е да ставаш! Няма начин. Гарфилд, стани и се усмихни! Виж ми гърлото, клоун такъв. Нямам никакви знаци за живот. Твърде много време прекарваш в леглото. that's only... Това е мнението само на един човек. Рожденият ден на Рой. Днес имам рожден ден. Днес имам рожден ден. Добро утро. Подарък за мен? Толкова съм изненадан. Напълно забравих. Рожден ден! Денят на Рой. Честит рожден ден. Боже, чудя се дали някой ще си спомни. Здравейте, приятели! Здравей, Рой. Някой знае ли какъв ден е днес? Разбира се, Събота. аз съм. Знаете ли какъв специален ден е днес? Денят на прасето. Националният ден на тапиоката. Днес е рожденият ми ден. Добре, искам подаръци, искам торта и то веднага. Изненада! Честит рожден ден, Рой. За мен?
Сетили сте се. Всички участваме, Рой! И сме ти купили подарък. Подарък за мен. Часовник. Водонепромокаем. 14 карата противоударен. Харесва ми. Благодаря. Духни свещичките, Рой. Не е зле, човече. Сега издуха и пътока. Боже, партито беше чудесно. Честит рожден ден от всички нас, Рой! Да, дори и от мен. Това е голяма чест за мен. Моите добри истински приятели да ме уважат така. Никога няма да забравя това. Хей, Рой, май ти няма часовника? Добре, кой от вас плахове ми открадна часовника? Рой, никой не ти откраднал часовника. Тогава къде е? Може би ти си го взел, прасе? Орсън не ти е откраднал часовник. Откъде знаеш? Може би знаеш кой е? Рой, никой не ти е откраднал часовника. Някой го е взел. Няма да престана, докато не хвана крадеца. Май това не е най-хубавият рожден ден на Рой. Не, но ако продължава така, ще бъде последният. Добре, ще прибера останалата торта. Това е странно. Сигурен съм, че остана торта. Крадец на часовници, внимавай, защото идва наблюдателният стражар Рой. Хей, Уейд, имаш ли представа колко е часа? Точно 3:57. Много благодаря. Уейд знае точно колко е часът. Може би защото има нов часовник. Сигурен съм, че оставих инструментите на тази щайга. Колко странно. Изглеждаш малко виновен. Изглеждам така, дори когато не съм направил нищо. Това е разпит. Добре, Пъток, говори. Хванали сме те натясно. Добре, аз го направих. Не издържам повече. Признавам. Оставих си книгата тук. Знам го. Орсън! Рой изтръгва признание от Уейд! О, не. Заключи ме! Дай ми до животна! И повече, до животна и половина! Не се бъркай, Орсън, Уейд си признава престъплението. Какви престъпления? До тук, за потъването на Титаник, за клането на Свети Валентин, за Испанско-американската война, за есенния график на NBC, но нито дума за часовника. Рой, Уейд не ти е откраднал часовника. Няма да престана, докато не разбера кой е бил. Стъпих в една дупка и щупих гърба на майка ми. След това сложих кетчуп на една пържола и после... Уейд! Не можах да се въздържа, Орсън. Той започна да ме облъчва и... имаше горещи светлини. Цялата ферма изчезват разни неща! Хайде, да разчоплим тази история. Готова ли е тортата? Почти ще бъде готова точно в 4:15. Точно в 4:15? Може би тя ще провери на часовника ми колко е часът. Нали? Каква плячка? Това е жестоко. Ще почисти тук. Да видим какво още мога да пипна преди да се умета от тук. Надявам се никой да не открадне този подарък. Чудя се, какво ли има вътре? Може да е радио? Или телевизор? Какво ще кажеш за пиле? Не, твърде тежко е за пиле. Следващият ми образ – отборът от Олимпийските игри през 80-та. Върни се тук, крадец! Тортата не е ли готова, Ланолин? Според часовника ми имаме още 3 минути. Моят часовник? Ха! И пак ха! Крадла на часовници, хванах вълнените ти лапи с часовника ми. Рой, това не е твоят часовник. Намерих си часовника. Рой, върни се тук с часовника ми. Хайде, Уейд! Трябва ни патрулка в тази ферма. Трябва ни затвор. За крадеца Ракун. Моля те, без да искам. Не е вярно. Да, не е вярно, но повече няма да правя така. Ето всичко, което е откраднал. И часовника на Рой! Часовникът ми! Моят собствен истински подарък за рождения ми ден.
Ето ти часовника, Ланолин. Хей, човече! Добре, съжалявам за часовника, Ланолин. Много съжалявам, че обвиних всички ви. Толкова съм противен. Ако бях на ваше място, повече нямаше да си говоря. Всичко е наред. Искам да кажа, защо трябва да обвиняваш непознати, когато можеш да обвиниш приятелите си? Ако те пусна, обещаваш ли да не крадеш повече? Обещавам. Добре, върви си. Крадецът на часовници е най-лошият джипчия на света. След това мога да направя успокоително гмуркане в локвата си. Къде ми е кота? Не е ли страхотно? Взимам си думите. Крадецът на Кал е най-мръсният крадец. Край. Джукбокс Джон. Разбирам, че сте аниматор, Ардъкъл. Да, господин Могъл, сър. Аз съм аниматор. Това мога да правя, сър. Мога да взема аниматор в персонала си, имайки предвид, че ти не си особняк. Особняк? Не, и аз. Толкова не съм странен, че няма да повярвате. С удоволствие бих работил за вас, господин. Супника! Вижте! Дано не е Гарфилд, дано не е Гарфилд. Каква пилешка забава, не видях нито едно пиле вътре. Гарфилд! Искаш ли да си разделим едно топче? Господин Могъл, извинявам се заради котката ми. Следваме навсякъде и... Няма нищо, и аз имам котки. Знам какво е. Ще ти кажа какво ме тревожи. Хапеше си ногтите. Така ли? О, сигурно е така. Лош навик, показва слаб характер. Не искам работниците ми да са такива. Ще престана. Дайте ми шанс. Добре, покажи ми нещо от твоите анимации утре в офиса ми. И без нахапани ногти. Обикновено се гмуркам в зеленчуков бульон. Плувам в пилешка супа само когато чувствам, че настивам. Внимателно не ме друсай, джобовете ми са пълни с фиде. Трябва да престана да си хапя ногтите, иначе няма да работи при господин Могъл. Тази работа ще донесе доста пари. Трябва да престана с това. Съгласен съм. Няма шанс. Как да се откажа от навика за една нощ? Имате ли гадни и дразнещи навици, от които искате да се отравете за една нощ? Искате ли да не си хапете ногтите? Да не прияждате или разни други лоши навици? Ако е така, шлокохипнотизаторът е за вас. Когато заспите, шлокохипнотизаторът вкарва една мисъл във вашия дребен мъничък мозък. Този човек има съвсем обикновен безвреден навик. Няма да използвам рибатон вместо шапка. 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 Когато се събуди, мисълта ще бъде в главата му, но лошият навик ще е изчезнал. Това е чудесна идея. Това е шлоко... Боже, мисля, че това ще ми трябва повече, отколкото си мислех. Сложете плочите на грамофона. Те ще свирят цяла нощ, докато спите. Каква страхотна идея. Ако това ми подейства, може би ще подейства и на някои преяждащи котки. Няма да си хапя ногтите. Няма да си хапя ногтите. Дами и господа, представям ви спортът, който ще бъде хитът на следващата Олимпиада. Кучешки боулинг. Няма да си хапя ногтите. Няма да си хапя ногтите. Няма да си хапя ногтите. Виж какво направи. Джон слуша плочета в съня си. Защо пък не? Така върши повечето от нещата. Хайде. Ще сложим друга плоча и той няма да разбере, че ти си ги счупил. Научете испански от дома. 50 класически рок парчета, звукови ефекти. Това ще му хареса. Още веднъж, Оди. Аз те спасих. Hola, Paco. ¿Qué tal? ¿Cómo está? Ола, Пако. ¿Qué tal?
¿Cómo está? El cordero asado está delicioso. El cordero asado está delicioso. Отново закъсня с закуската. Утре ще закусваме навън. Ето те и те, парбакъл. Добре, искам рохи яйца, преварени яйца, яйца върху палачинки. Hola, Paco. ¿Qué tal? ¿Cómo está? Пако? Кой е Пако? El cordero asado está delicioso. Съгласен съм. Нещо определено не е наред. Джон се държи по-странно от обикновено. И аз нямам никаква закуска. Господин Могъл, Джон Арбъкъл е горе-долу дошъл да ви види. Добре, чудесно. Изпрати го при мен. Това е онзи млад аниматор, за когото ви разказвах. Много умно момче. Не е особняк. Hola, Paco. ¿Qué tal? ¿Cómo está? Кажете ми, когато свърши. Откъде знаеш, че името ми е Пако? Никой не ме е наричал така, откакто бях дете в Мексико Сити. El cordero asado está delicioso. Кордеро асадо! Агнешка пържола, любимото ми ядене. Мамчето ми ги правеше. Но стига толкова. Да видим рисунките ти, Арбакъл. Всичко е наред, Арбакъл. Няма нужда да правиш звуковите ефекти. Мисля, че рисунките говорят сами за себе си. Мисля, че ще те наема. Да, но господин Могълсър, вижте как е облечен. Какво му е на дрехите? Той е като мен. Обича да му е удобно, когато работи. Арбакъл, наед си. Какво ще кажеш? Той дори знае любимата ми песен. Да я изпеем, Арбакъл. Джон получи хубавата нова работа и ще изкарва повече пари. Това означава повече ядене за нас. За мен. Не е ли страхотно? Да. И победителят се прибра. Господин Могъл ме уволни. Уволнил те? След като толкова добре се разбирахте преди програмата ти за спане? След като изпя 27 пъти песента? Защо те уволнил? Реши, че съм особняк, защото си гриза ногтите. Гледахте епизод от анимационния филм «Гарфилд и приятели». Преводач Дина Колева. Тон режисьор Ангел Топорчев. Режисьор на дублажа Мария Ана Саво. Ролите озвучиха актьорите Марияна Лечева, Живко Джуранов, Явор Карайван.